Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. 4828 са новите случаи на коронавирусна инфекция в страната при направени 11611 PCR теста. Положителните проби са близо 42% от направените изследвания. 5463 от заразените са в болница. 303 са пациентите в интензивни отделения. 1219 са излекуваните за последните 24 часа, а починалите са 131. Новозаразените в София са най-много, 1301, следват Пловдив, където са 525 и Варна 490. Тъй като е премината границата от 600 заразени на 100 000 души, се налага във всяка област да бъде създадена болница, в която ще се лекуват само заразени с COVID-19. Ще има и чиста болница, в която ще се лекуват всички останали пациенти, които не са с коронавирус. Преструктурирането на лечебните заведения започва от следващата седмица. От Министерството ще подкрепят промени в Закона за здравето, които предвиждат уведомяването за поставяне в изолация или под карантина заради COVID-19 и други заразни болести да може да става по телефона чрез SMS или електронни съобщения. Учениците от 5 до 12 клас задължително с маски в клас. Около тази идея се обединиха синдикати и директори по време на среща с експерти от Министерството на образованието. За учениците от 1 до 4 клас също е силно препоръчително. За да бъде взето на национално ниво решението за носене на маски в клас, задължително за учениците от прогимназиалния и гимназиалния етап и силно препоръчително за тези от началния етап, е необходимо министърът на образованието и науката Красимир Вълчев да разпише съответната заповед, което ще се очаква невероятно днес. Турският президент обяви затягане на мерките срещу COVID-19. В страната ще бъде въведена частична забрана за излизане навън през уикендите. Свободното движение ще е възможно само между 10 и 20 часа. Училищата остават на дистанционно обучение до края на годината. Ресторантите ще предлагат само храна за вкъщи. Броят на заразените в Европа вече надминава 15 милиона. Вчера Франция регистрира 2-милионния случай на COVID-19. Над 100 арестувани е равносметката от протестите в Атина. Полицията използва сълзотворен газ и водни оръдия, за да разпръсне демонстрацията, организирана за годишнината от студентското въстание през 73-та година срещу военната хунта. Всяка година шествия и сблъсъци на 17 ноември са традиционни. Но този път протестът не беше разрешен заради пандемията. Миналата година в демонстрациите участваха над 30 000 души. И за финал полезна информация за шофьорите в нашата страна. Движението при 191-я километър на магистрала Тракия в посока Бургас в изпреварващата лента има ремонт на асфалта. Временно се ограничава активната лента от 9 до 17.30 часа. Временно е ограничено движението и по пътя Видин-Монтана за всички коли в посока Видин. Полага се маркировка от 42-и до 64-я километър. Предвиден е обходен маршрут. Бъдете внимателни на пътя, още повече, че ни очакват дъждове.